4 медала за хасковските джудисти от държавното първенство. Димитровград с 1 медал. Божидар Сарабойков се е устремил към Олимпиадата в Париж. Саяна Хасково с пореден успех шампионата. За втора година Димитровград бе домакин на държавния личен шампионат по джудо за юноши и девойки до 14 години. В надпреварата се включиха близо 1000 състезатели от всички лицензирани клубове по джудо в страната. Първенството бе в рамките на 2 дни. На ден около 400 участника ще имат през трите татами. На едното съборът, на средното съборът девойки, на останалите младежи. Разделени са в 2 дни по различните категории, за да може да не е толкова натоварено самото мероприятие. Участие в първенството записаха и представители на домакините от клуб Бугари. Очакваме да мине всичко добре, да няма контузии и да са доволни децата от тяхното пребиваване тук в нашия град. Татами 2, Маргарита Кириакова, Аякс, Диана Карабаджакова, Колука. Представителите на домакините се пребориха за един медал. Изабела Велева стана вице-шампионка в категория до 63 кг. На пето място при 48 кг-овите завърши се отборничката и Ивайла Димитрова. 4 отличия завоиваха джудистите на Хасково и 4-те медала бяха при юношите. Шампион в категория до 42 кг стана Христо Шулеков. На финала той се наложи над Владимир Иванов. Съотборниците му успяха да спечелят още 3 бронзови медала. Трети в категория до 48 кг стана Микей Скендер. Бронзов медалист в категория до 50 кг бе Иван Иванов, а трети при 60 кг-овите завърши Димитър Даниелов. Скоро, след световното първенство по лека атлетика за мъже и жени в Глазго, Божидар Сарабойков стартира с подготовката за новите предизвикателства в кариерата си. Атлет номер 1 на България тренира в залата в Харманли под наставленията на своя треньор Димитър Карамфилов. Как оценяваш на този етап сезона си, който стартира тази година? Ами, може би това ми е един от най-слабите сезони. Поне аз изобщо не съм доволен на този зимен сезон. Имаше много състезания, които постигнаха много добри опити, но за съжаление с фалове. И просто няма как да не бъда разочарован. Какво не ти достигна всъщност за така, за по-добрите опити? Ами, точно това е според мен. Явно ние не сме утренирали напълно разбега, защото тази година сменихме разбега. Имахме само 2-3 месеца за подготовка за него и просто явно не пасна и не е нашия разбег. На последното състезание се върна стария разбег? Ами да, решихме, че с стария разбег се получава по-добре. Искахме да направим риск, както с новата техника, така и с разбега, но явно този риск не е на наша страна този път. Да кажем малко и за Глазго, как примерно за теб състезанието, как го оцениш самото състезание там? Все пак е световен шампионат. Ами, оценката им за Глазго наистина много висока, все пак световно първенство, там участват наистина най-добрите. Там нормативите бяха дори по-високи от олимпийските, участието са по-малко, участието там е много трудно. Аз оценявам моето представяне прилично за това, което беше вече на края на годината. Разбира се, можеше и повече, но аз до последно не знаех дали ще участвам и просто отидахме за опит. Сега подготовката ти на какъв етап е? След Глазго не си имал друго състезание? Първа седмица ми е подготовката, започнахме обема и имаме 2 месеца някъде до първото състезание. За Божидар предстои участие на международен турнир, след което е и европейското първенство, което е от 7 до 12 юни в Рим. Здравословно съм добре, аз дечка на дърво рядко се оплаквам от контузии. Надявам се да продължава и така, защото на другото се постига, важно е да сме здрави.
Подобно на всеки един атлет и Божидар е насочил поглед към Олимпиадата в Париж. На този етап той е в ранкинга и попада сред състезателите, които ще участват, но все още има много време и още състезания, в които трябва да се бори, за да запази мястото си сред най-добрите. Това е целта ми, да участвам на Олимпиадата. Дори участието за мен е много важно. Все пак аз още съм млад спортист и мисля, че опитът е най-важен за сега. Какви са шансовете за Олимпиадата? За сега мисля, че съм вътре, но лято предстои. Хората, всеки иска да участва, разбира се, на Олимпиадата. Те първо ще се постигат най-добрите резултати от спортистите, така че трябва и аз да се стягам и наистина да показвам най-доброто от себе си. Саяна Хасково продължава с отличното си представяне през пролетния полусезон. Тимът записа поредна победа. Този път Хасколи взеха гостуването си на дубъла на Локомотив Пловдив с 1-2. Първото попадение за Хасколи бе автогол, второто попадение вкара Ангел Костов, който реализира дуспа. С победата червено-белите натрупаха 59 точки и се изравниха по този показател с лидера Несебър и с третия Спартак. Червено-белите са втори в таблицата. В следващия кръг Саяна Хасково приема Димитровград. Двубоят е преместен за неделя. Преди това Хасколи ще играят мач срещу Атлетик от турнира за купата на Аматьорската футболна лига. Срещата е в сряда на стадиона в село Градина. Колкото до останалите резултати от изминалия кръг в трета Югоизточна лига, Несебър и Спартак стъпиха на криво. Несебър завърши 2-2 като гост на Загорец. Пловдивчани пък завършиха 1-1 с Гигант Съединение. В другите матчове Сливен победи Созопол с 1-0, Асеновец надделя над Левски Карлово с 3-1, Секирово спечели с минималното 1-0 срещу Ямбол, Димитровград очаквано се справи с дубала на Берое, димитровградчани спечелиха с класическото 3-0, Сокол Марково загуби с 2-0 от Розова долина, Кърнобат спечели с 2-1 срещу Родопа, а Атлетик загуби домакинството си на дубала на Ботев с 1-4. В следващия кръг Атлетик приема Левски, Ботев е домакин на Кърнобат, Родопа на Розова долина, Сокол на Загорец, Локомотив гостува на Несебър, Сливен на Берое, Секирово на Созопол. Ямбол е домакин на Гиганта, Спартак Пловдив приема Асеновец. 170 деца се включиха в първото състезание по плуване, което се проведе на басейна в Хасково. Над преварата бе за ученици от 1 до 12 клас. Тя се проведе в събота и неделя. Организатор на надпреварата бе община Хасково. Измежду състезателите имаше и деца от Пловдив, Димитровград и Кърджали. В началото децата бяха и родителите им бяха по-плахи, но мога да кажа, че има записани над 170 участника и от други градове, включително не само от община Хасково. На много голям интерес се радва състезанието, така че надявам се и ние като организатори да сме се справили добре и успешно. Учениците бяха разделени в 6 възрастови групи. Над преварата се провеждаше както в малкия, така и в големия басейн. Най-развълнувани от състезанието бяха хасковските ученици. Повечето от тях за първи път участваха в състезание по плуване. Измежду тях бе и третокласникът Момчил, който ходил на различни спортове преди да разбере, че е най-добър в плуването. Когато плувам, ме обгръща приятно чувство. На футбола не бях много добър, както и на каратето, затова се запитах на плуване, а на плуване станах добър. Това първо състезание ли? Да. Вълнуваш ли се? Да. Харесва му, с желание, удоволствие. Това се радвате си, че има вече басейн в Хасково? Да, много. Състезанието официално поставя началото на развитието на плувните спортове в града. От общината вече обмислят то да стане традиционно. Вярваме, че ще стане традиционно. Това е целта на общината. Всъщност плувният комплекс да възпитава децата в една добра спортна култура, което съответно, разбира се, ще повлияе положително и на здравето на нашите деца. За всички участници община Хасково бе подготвила грамоти. Най-добрите пловци във всяка възрастова група получиха и медали. Сливен бе домакин на държавното първенство по борба за деца. Надпреварата бе в 2 възрастови групи. Хасковските борци стигнаха до 4 медала. Всички бяха в класическия стил.
Александър Борисов от Клуб Ангел Войвода спечели бронза в категория плюс 59 кг. С трети места участието си завършиха и трима състезатели на другия местен клуб Хасково. Това са Никола Желязков в категория до 53, Денис Юсиен в категория до 38 и Владимир Георгиев в категория до 53 кг. С пети места са Максим Себахтин от клуб Хасково, който състезаваше в категория до 38, и Атанас Христов от Ангел Войвода, който бе в категория до 66 кг. Отлично представяне на най-малките, като половината от състезателите им беше първо състезание. Те първо още ги е страх, не могат да се отпуснат, но отлично представяне. За школата това е, че вървиме във възходящ ред. Това е пътя, който вървиме, и ден, всеки ден се изграждат по нещо ново, докато се усъвършенстваме. Но сме направили уния път. Следващото предизвикателство за хасковските борци е шампионата за юноши и девойки в Бургас. Девойките ще пътуваме само с Меган Димчева. Тя е многократна медалистка на България. Очаквам и пак да е между медалите. При юношите имаме ли така доста участници? При юношите ще имаме 5-6 участника и там имаме двама медалисти от миналата година. Очакваме да се позборят и те. Колкото до изминалото държавно първенство за деца, до медалите стигнаха и състезатели на Димитровград. В свободния стил при по-малките от първа група Теодор Борисов стана вице-шампион в категория до 59 кг. При по-големите Георги Иванов е трети в категория до 53 кг. Бронзов медалист е Любомир Иванов, той е трети в категория до 59 кг.